мышишки, топи лито на балкончо. Не ти удреш ватното пак тебе. Удърна и стена, само те има права. Няма да го плашиш. Диджей, той е стрес за него. Стоята с бухалка. Не, аз на мене го трябва да има ухапи с кучето. Кучето нищо няма да ти направи. Стоята с бухалка. А що е бебе? Много, и той много влизаме. Някога топи хапаме. Не той ухапал топи, той е добър чак. Той е добро кученце. Яко да. Петър, махни с бухалка, ти казах. Добре, е, са Каса, ако стоя с бухалка на главата, да ти няма да ти е приятно.